Здравейте всички, аз съм Готка 47 от Vodafone TV и реших да направя клипче за новия Humble Indie Bundle. Минаха няколко дена и аз бях забравил, но ето, че клипа ми е тук. Ако случайно не знаете как да се закупите този бъндъл, може да цъкнете това копче, ето тук. И ще ви заведе до едно видео, където ще ви бъде обяснено как точно да закупите този бъндъл и всички тези игри за доста малко пари. Сега, нека видим какво предлага бъндъла за лев 50, или което е 1 долар. Трайн 2, една доста приятна игричка, бях играл преди супер време. Тя е продължена на Трайн, включва и колоп, който е много забавен. Mark of the Ninja в момента я стримвам и ми харесва адски много. Много добра стелт игра от създателите на Shank. И It's Munchy из бета, нямам никаква идея какво е това нещо, никой не съм го пускал. И Brutal Legends, една доста забавна метал игричка с Jack Black. Значи ще получите тези 4 игри за лев и 50, което е грубо, нали, 1 долар. Трябва да дадете минимум 1 долар за тези игри. Нека си представим, че имате повече пари, искате да си купите повече игри. Ако дадете 4 долара и 65 цента, вие ще получите и тези игри. Като имате предвид, че тази цена тук се променя постоянно, може да стане повече, може да стане по-малко, така че внимайте дали ще чакате или ще купувате веднага. Сега ще слагам копчета по клипа, ако случайно съм направил клип какво е на определена игра, за да може да ги гледате, ако случайно сте любопитни. Значи Faster Than Light е една доста трудна космическа игра. Направих клип, може да видите за какво става ето тук. Fez е много забавен 3D платформер с пъзъл елементи, бих казал. Ето тук има клип. Rocket Birds, Hardball, Chicken, нямам никаква шибана идея какво е това. Нито пък A Virus Named Tom. Bastion е много добра игра. И на нея съм направил клип, може да цъкнете копчето. И Limbo е... как да кажа... лично не ми хареса много, все още не съм направил клип на нея. Много ми се тори, че е кратка, но може да и... дадете шанс. Много мрачна платформа на игричка. Та, ще получите всички тези игри, ако дадете над $1.65, и ще получите само тези игри, ако сте дали 1 долар. Имайте преди, че всички тези пари отиват за благотворителност, така че въпреки, че сте дали, да кажем, само лев и 50, може да не ви е гузно. Аз също така забравих да спомена, че ако дадете 1 долар, ще получите тези саундтракове, ако дадете над 4.65, ще получите и тези, като имате преди, че Bastion, например, има много приятна музика за слушане. Та, това беше всичко от мен. Ще правя подобен клип всеки път, когато излезе нов Humble Indie Bundle, за да ви напомням за какво става дума. И пак казвам, ако случайно не знаете как да се закупите този бъндъл, може да цъкнете ето тук за клипът, който направих преди време, където се надявам, че обясненията ми са достатъчно прости. Това е всичко от мен, благодаря, че гледахте и бай-бай!